Миши! Купайка тебе, я покажу на тать. Тупа-опа, тупа-опа. Ай-яй-яй-яй. Ой, внимание, телефон. Така малко те пувна по. Ну, стил как ти беше да си шляпа пращи. Добре, хайде шляпа. Ари. Съвсем съм подръпал. Миши, я ще бе. Ще бе, човека малко. Шапката не му е научена. Добре ли? Малко му надолу. Алекс. Ате. Алекс. Я къде правиш? Давай. Давай се. Шлепни малко ли шлепни? Малко снимки от урбанизацията. Я да видим малко хемиш на големия басейн, какво прави? Миши! Ела тук е! Казах, Алекс! с такова да му дигам шапка. Алекс! Айде, я покажи какво правиш, бе! Кажи какво правиш, бе! Я да видим! Миши, мама реши да шляпаш. Давай. Той така се измори, той беше подизял по едно време. Мокри! Мокри! Шапката мокри! Ей, ще се замори моя. Айде. Я да так се по-добре. Чакай да справиш. Розовата. Света? Или отвътре? А?